Камбани няма ли? Внимание! Ето ги младоженците! Сега ще направим снимка с младоженците, тук на сянка да минем. Още на сянка. Дай там на сянка на 50 метра. Общите Ама не искаме всички да се снимаме. Добре, нека да отидем на там. Там ще направим. Елате всичките, това ресторант е на там. Кой ги покани?